Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, отново е 2 юни. На този ден ние се прекланяме пред подвига на Христо Ботев, гениалният поет, публицист, патриот и революционер. Прекланяме се пред паметта и саможертвата на неговите четници и на хилядите безименни герои, защото тази саможертва промени съдбата на България. Ботев въплощава величието на българския национален гений. Той е символ на борбата срещу всяка несправедливост на националната доблест и на българската саможертва. Да си спомним за Ботев чрез неговата гениална поезия. Ти ли си, мале, тъй жално пела? Ти ли си мене, 3 години клела? Та скитник ходя с учестен Азии и срещам това, що душа мрази. Бащин ли съм пропил, мане? Тебе ли покрих с дълбоки рани? Та моята младост, мале, зелена съхне и вехне люто язвена. Весел ме гледат мили другари, че с тях наедно и аз се смея. Но те не знаят, че аз веч тлея, че моята младост слона попари. Освен теб, мале, никого нямам. Ти си за мене любов и вяра, но тука вече не се надявам тебе да любя. Сърце догаря. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз рабска лука лулее? Тос ли, що спасителят прободе на кръстът някак зверски преврата?